правите ми лица? Имаме да кажем на буквите. Празник на буквите? Да. Вие научите ли буквите, че имате празник? Да. Верно. Ама всичките ли бе? Буква О е за лимфо. Аз съм герой. Ти си лошата. А ти коя буквичка си? Я. Я. Аз съм буква. Баби и дядовци, добре дошли на най-хубавия празник, празникът на вашите грамотни първокласници. И нека не губим никакво време с подобаващи аплодисменти да посрещнем на червения килим момичетата и момчетата от първи Б клас при средно училище професор доктор Асен Златаров, град Първомай, Каскаре! Празник. Тук при нас са заместник директорът на училището госпожа Севделина Йорданова. Аплодираме и другият заместник директор госпожа Таня Кръстева. И разбира се, много аплодисменти за двете любимки. Класният ръководител госпожа Венчен Коева. И другият любим учител госпожа Таня. Също нас гост е и педагогическия съветник госпожа Павлина Георгиева. Деца, готови ли сме за празник? Да! Ами да започваме! Пляскаме, защото имаме специален гост! Пляскаме! Не чувам, не чувам! Здравейте! Здравейте! И от мен, знаете ли кой са вас? Аз съм чудесино! Малкото човече, което живее там горе под дъгата и много обича да забърква чудеса за децата. Вие готови ли сте за празник? Да! Ами тогава, нека не губим време и да започваме. Полемика!
Буквеното царство.
срещу свети на небето, слачи прогонвам нощната тъма. Разбира се, че съм го виждал. Сега ще те разкажа. Буквеното царство е приказно красиво. Най-големият му град се казва Азбука. В него живеят необикновени жители. 30 букви от дясната страна. На единствената улица живеят буквите на гласните звукове. А от лявата страна се намират домовете на мълчаливите букви, на съгласните звукове. Всяка буква си има свой дом, който се намира на точно определено място. По крайните на азбука живеят препинателни знаци. Те водят свой собствен живот и рядко се намесват делата на буквите. Благодаря ти много, Слънчо. Вече знаеш всичко за буквеното царство. Ей, да има се някой, който да ми помогне да намеря пътя към него. Феята за крилница на буквите. Ти ме повика и аз ще ти помогна. Дай ръка и с мен ела. В чакството на буквите седя и от алабала не се боя. Аре, аз буквата свята, да, от солнцката брата. С буквата да пусна ли? Да сичам името Батар и сичам. Ай, баба, учим вечер. В, повтарям всяка вечер. В, в, започва думата в напче, то е пъргава като момче. С дълза подба, думиска. Дума на дете, то само не може да яще. Дусна му е висата мяма и устатство мама. Викам силно буква Е. Колата се ево от Колаве планината. Злато за сам аз, съгласна съм и идвам при вас. Злото забравете, добро правете. Маличко съм хубавелче, да, краченце, същен гелче. Погледни ме ти, детенце, аз съм чашка на валенце. Буква Я пристига най-накрая. Всички букви от азбуката зная. Вече мога да прочета лицето, което врабеца ви даде. Азбуката научи и знай, злоб от камък сте си трай. Праздник е страхотен, става маш човек грамотен, дълго
думи и погледа вял. Елате на бал! Сама остана, стана тя каквато стана. Глупаво постъпих, зная. От сърце ще се разкая и пред вас ще обещая, че вече няма да се меся. Ако желая да празнува с нас, ще те помогнам да се промениш. Искаш ли? Искам. А сега трябва да ми отгатваши една гатанка. На бяло поле, черно семе сеем, с очи го берем, с ума го мелим, що е то? Книгата, сетих си, че е книгата. Да, книгата, но знаеш ли с какво се писат книгите? Зная, но не мога да чета. Щом вече си добра и не те мързи, азбуката научи. Хайде всички буквите да съберем и на Алабала азбуката да дадем. На буквеното царство дойде Карая. Боян съм и букви, всички букви знам. Мили мой татко и мамо, Васето малко дете стана в този ден, вече голямо, може само да чете. Бабо и дядо, Васето внуче, може вече само след като всичките букви научи да ми напише писмо. Скъпи буквички добри, гласни и съгласни, всички сте прекрасни. Буквайче, моля те, прощи, благодаря ти, мило буквалич. Мили първокласници, радостен съм, че бях с вас и се трудихме заедно. Но ето, че дойде, време да се разделим. Спомните ли си как с интерес ме докосвахте и плахо разгръщахте моите страници? С вас ще продължи моята сестра читанката. Четете и я пазете. Мили деца, безкрайно се радвам, че вече съм при вас. Аз вярвам, че с любов ще разлиствате моите страници и ще полетите с моите крила по-дългия път на познание. Внимание! Внимание! Макар да нямах намерение да спирам дуй чудесно представление, настана време да се разделим и страстите си да успокоим. А в празника чудесен, надявам се интересен, участие днес взеха Илко Ники. Брабеца Биско. Аплодисменти. Слънчо Ради. Аплодисменти Ради. Пея Ваня. И Пея Ваня. Алабала Еми. Аплодираме и Еми. Всички букви от азбуката. Пляскаме за децата. Местата. Прекрасни бяха артистите от първи бъдвас. Ех, мили деца, толкова красива приказка разказахте, че и на мен не се прииска да отида там. Сега ще ви помоля, може да си свалите под столчетата буквичките, да, коронките, за да не ви пречат. Обаче също. Ще продължим нашето пътешествие. Ех, колко е красива тази страна! Букволандия, нали разбрахте, мили родители, се казва тя? И тази прекрасна страна има столица една. В азбука наистина има точно определен ред и всяка буква си е на мястото. Но, я да ви питам,
всички букви, деца? Да! Чудесно! Сега ще проверя. Може ли да кажем цялата азбука от А до чак до Я заедно? Хайде да опитаме заедно. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И, Y, Х, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, В, Х, С, Ч, Ш, Щ, Е, Я, Е, Ма, Ю, Я. Пляскаме! Прекрасни сте, деца! Чудесно! И буквалантия. Разбира се, всички също пишат буквите. А вие с какво пишете в час? Я ми кажете. Я да. Ники? С химикал. А госпожите на доската с какво пишат? Той ми пони. Пишат с... Да, с химикал. С майкер. С майкер? Ами да, те са така съвременни госпожи. Сега ще изиграем една весела игра. Не ще пишем с нашите тела. И хайде да видим първата буквичка. Кошко ела при мен. Заставаш тук. Слъжи краченцата. Служи ръце на кръста. Тази башна буква, познахте ли коя е тя, деца? Я да чуем. Г. В. В, разбира се. Добре, прекрасно. Я да видим още една интересна буква, каква ли е? Тя събери краченцата, разтвори ръчички. Ако махнем на джем главичката, коя ли ще бъде тази буква? Ту! Буква Т! Пляскаме! Браво! Я да видим за Фриан и за него нещо интересно. Разтвори краченцата и така. А тази интересна буква, коя ли е, деца? Буква Х! Добре! Тя не вижда малко там, да. Трудно е. Сасиела, ето и за теб още една красива буквичка. Я направи една колипка, така разтвори кръчета, събира ръчички. Тази буква е интересна. Коя ли е, деца, като колипка? Буквата А. Буква Л. Добре! Чудесно! И сега две деца. Я банката елате. Елате. Каква ли буква съм им приготвила, сега ще разбере. Заставате един до друг, събери кръченцата и ти събери. Забирате така. Внимавайте сега. Ако махнем главичките на вашите приятели, получи се една интересна печица. Каква е тя буква? П! П! Пляскаме! И още две. Сега малко настрани и си хващаме ръцете, ето така. Каква хубава буква, Еми! Буква М! Пляскаме за децата! Добре, благодаря! И още една буква за Еми и за Тони. И я да видим сега. Какво ли ще напишем с вас, деца? Скъваме лекичко отстрани, по средата пенчеца да направим. Събираме кръченцата, две чертички и пенчица по средата. Коя ли е тази буква, деца? Я да видим, али? Но! Буква На! Благодаря! И се сядаме обратно по местата. И така, помните, ние сме все още в Буквалантия, а там, на главната улица, от едната страна живеят гласните, а от другата съгласните. Внимание, деца! Можете ли да ми кажете само гласните? Заедно. Започваме сега. А, Е, О, У, Е, И. Влязваме! Чудесно! И сега ще изиграем една игра. Ще направим два отбора. Отбора на гласните и отбора на съгласните. И така, излизаме. Стигнахме до тебе, дали, Ваня? Така, Ваня, Ники, Тети. Излизаме, излизаме. Остави, остави моето дете, да. И тримката също ви е бързо, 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 бързо. Но две, три, ела, Слънчо. Така. И ти си тук, ела. Четири деца за отбор на гласни, четири деца за отбор съгласни. Каква ще ви бъде задачката, деца?
Една красива картинка съм ви приготвила. Имате чертички. Сините, внимание, това е отбора на съгласните. Тук трябва да добавите липсващите съгласни. Отбора на гласните добавяме липсващите гласни. Разбрахте ли? И когато сте готови, дигате ръка. А вие много ще ги подкрепяте. Готови ли сме, мили родители? Три, две, едно, старт! Бързо, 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 бързо пише! Пляскаме! И който е готов, дига ръка. Чудесно! Стаята седи дете. Изведнъж
вратата се отваря и вътре влиза маничко котре. Ето го и котрето. Котренцето намира нещо вкусно за дъвчене. А детенцето вика: "Хей, Шаро, дай си ми химикала!" Но чакайте, чакайте, деца! Вижда ли Шаро това нещо като химикал? Не. Не, разбира се, няма начин! За Шаро това е играчка за дъвчене. Дай ми Шаро химикала! Точно така! Двамата са в една и съща стая, двамата гледат едно и също нещо, но деца имат различни семенца, защото по различен начин са се отнасяли към своите другарчета. И ако много внимаваме какво правим, какво говорим и даже какво си мислим, ние можем да засадим много добрики и да получим добрини след това. Шаро! Добре, отивай сега в къщата, за да разкажем на децата как да съдят своите прекрасни семенца. Мили деца, има рецепта една и тя се казва 4 вълшебни стъпки. Я ми покажете 4 пръщчета. 4, 4, 4. Чудесно! Реши какво желая сила в твоето сърце и нека да съвпадне желанието на друго дете. Щедро на приятел помогни, мечтата му сбъдни. И вечер, преди сън, зарадвай се, доброто си спомни и с усмивка ти заспи. Ако ползвате тези 4 стъпки, може да сбъднете всяка своя мечта. И знаете ли какво станало? Букволандия, буквите разбрали, че те са отговорни за бъркотията и започнали да се събират по смисъл. Внимание, въпрос! Когато буквичка до буквичка се съберат по смисъл, какво образуват? Я да видим. Първи вдигнати ръка. Стас. Сричка. Сричка е верният отговор. Пляскаме, децата не знаят какво ще ги изпитват. Чудесно! А от сричките правим думи. Чудесно! Готови сме за следващата игра и излизат Джем, Запрян, Стаси и Тая. Айде четиримата, заставаме един до друг. Сега ще ви кажа какво ще правим, децата. От една страна има букви. Когато ви кажа старт, вземате своите буквички и търсите пъзълчето, което отговаря за тях. И след това се връщате обратно на своето место. Разбрахте ли? Правим буквичка в пъзълче. Вземам, ето показвам как. Например, взела съм тази буква. Ето така и се връщам обратно. Айде да видим. Но първо си избирате буквичка. После пъзълче. Връщате се обратно с буквичката. И я не попляскаме! Пляскаме, криваме и доста! Чудесно! И сега е ред на Ати да оправи бъркотията в Букволандия от тези. Ати, ела сега само че малко да можеш да ги виждаш. Каква дума можем да напишем с тези букви? И само че като не местете, за да може да вижда. Я да видим. Риба. Риба е едната дума! Нещо друго. Сега гледай. Аз нали съм вълшебник? Абракадабра. Трябва да разбъркаш сега буквите и нова думичка да измислиш. Я да видим, стоим така. Даваме време на Ати да мисли. Бира. Бира! И Абидон е до тях. И пляскаме за децата! Чудесно! Сядаме по местата и следващите четирима
милиони. Хайде четиримата. Справяме се. На тях ще има друга буквичка. Така, друга буквичка. Готови ли сме? Видяхте играта. Вземам буквичка, намирам си пъзълчето и се връщам обратно. Мисля да им попляскаме. 3, 2, 1, старт! Бързо, бързо! Първа буква. Ваня, твоята задачка е да измислиш дума от тези палави кучета. Осем. Осем! Точно така, осем часа си почиваме. Осем, отвичка, това ни е лапока с... Осема! Пляскаме за децата! Но, Ваня, в осем часа мама още нещо приготвя вкусно за ядене. Да видим, ще се досетиш ли още една дума. Месо. Месо! Аз съм задата. Чудесни сте! И сега слагаме и се връщаме обратно. Защото, мили деца, готови сме за едно порце. Изправяме се, хващаме се всички за ръце на едно голямо колелце. Голямо, хайде, хващаме се. Мисля, че сте готови. Готови ли сме? Ръчички горе и долу сега. И на кръгче. И сега навътре. Браво и навънка. И сега горе долу. Долу. Горе долу. И на кръгче. И се връщаме по места. Защото, мили деца, в Бополандия започнало да се оправи бъркотията. И даже феята на мъдростта била много щастлива от това и решила да подари на буквите първият закон. Всяко нещо във вселената, държавата, живота, то върви по определени закони. Готови ли сме да чуем първия закон? Как работят семенцата, дето са главичките ни? Подобното ражда подобно. Я да помислим с вас. Ако аз правя лоши неща, обиждам другарчетата си, не им помагам, нагрубявам ги, какво ще получа деца обратно? Как мислите? Я да чуем, Тони, ти какво мислиш? После ще получим обратно. Да. Лоши неща, така е. Ако правим добринки, то доброто ще се връща в нашия свят. И тогава, знаете ли, буквите започнали не само в срички и думи да се събират, а да правят. Я да видим. Дума до дума, като се съберат по смисъл, какво образуват? Думичка до думичка. Я да видим. Думичка до думичка може да направи изречение. Какъв прекрасен отговор! Пляскаме за теди! И сега ще отидем в страната на изреченията. Така, излизат... Първи сте вие двамата, хайде. Един срещу друг. Вие чакате, Златни. Един срещу друг, Емир Чуела. Един срещу друг и разпълваме бъженство. Търпаме. Добре. И сега излизат Ники, Тети, Иринка и... Биско. Хайде четиримата. Феята ще ви даде по една вълшебна тениска. Първо какво правим? Прочитаме си думичката. Ела, Злате, тук да има място. И после като кажем старт,
трябва да я облечем. Обаче аз може ли малко да ти помогна, защото много ще ти стане врабчо. И така, я да видим. Първо казваме. Какво пише Ники на твоята тениска? Е. Е, чудесно. А на твоята? Пев. Чакай. Левски. Левски. Левски, чудесно. Биско? Герой. Герой? А при тебе? Левски. Чути. Васил. Васил, добре. Мисля, че децата са готови. 3, 2, 1, старт! Обличаме се бързо! Вие пляскате! Бързо! И като сте готови, се залепете. Бързо! И сега на Ради се пада честа да оправи бъркотията в това изречение. Само малко по-назад може Ради да ви вижда. Ради е Левски герой Васил. Как ще звучи това съобщително изречение според теб? Васил Левски е герой. Вау, красава! Дигаме високо и пляскаме за децата. Пляскаме! Чудесно се справиха, благодаря. Сядаме по местата. Обратно. И следващите двама идват при мен. Тошко и Джен. Кошко. И сега ще ви даде и на вас един жив простор. И следващите Стаси. Четиримата, бързо заставаме. И помня задачката. За тях ще има едно въпросително изречение. Четеш своята думичка. Стаси. Родина. Родина, Ади. Коя? Коя? И последната дума? Моята. Готови ли сте да се облечете? 3, 2, 1, старт! Бързо! И се залепяме после! Лескаме! Който е готов? Просто родине! Лепим! Бързо! Давай! Чудесно! И аз сега да видим. За Брянчо трябва да оправим бъркотията и в това въпросително изречение. Е родина, коя моята? Коя е моята родина? Лясна е! Добре! Давай! Моята е родина. Дигаме високо! Високо! И лясна е за това! Чудесни! Браво! Добре, благодаря! Сега се сядаме по местата. И на място ръченичка! Раз, два, три! И сега ръчички долу! И горе! И сега свирим на гайда, надуваме буските. И на кръгче. Гайда ти на планината, ручия земята. Гайда ти на планината, ручия земята. Кръгче. И ръце на кръста, ръченичка. Раз, два, три, раз, два, три. Айде долу ръцете и горе. И сега силно удряме тъпана, силно.
радаме по местата, чудесно, деца. На феята на мъдростта толкова и харесвало да оправи бъркотията, че решила да подари и втория закон, деца. А той гласи следното. Майничките семенца винаги растат и ние винаги правим малки неща, но получаваме големи резултати. Както жълъчето мъничко, а дъбъл голям. И тогава знаете ли какво се случило? Изреченията започнали наистина да си помагат в Букволандия. Изречение до изречение, щом застанат. Какво образуват те деца по смисъл изречения? Я да чуем, Роди. Думи. Текст. Текст, точно така. И сега ще разкажем една приказка. Готови ли сте, деца? Така. Я да видим сега. Стигнахме до Ради. Ради, излизай. Чудесно. Нашата приказка, заповядай, сядай на трона. Нашата приказка се казва Трите вълшебни думи. Като всяка приказка, тя започва как? Имало едно време. Имало едно време три прекрасни приятелка. Еми, Тони и Вани. Излизате. Трите приятелки един прекрасен слънчев ден решили да се поразходят в гората. Я да се разходи, принцеси. Ето тук по пътечката. Но не щеше. Вятъра донесъл кръмоносни облаци и завалял силен дъжд. Я да го чуя. А те видяли на полянката мъничка гъбка, а под нея гъбатко. Приближили се до гъбката и решили да попитат. Моля те посни. Гъбатко помислил. Момичетата знае вълшебната дума, моля те, а на глас казал. Заповядайте. Мушката си вътре. Мушна ли се те под гъбката? Ах, колко е невероятен кавалер, нямам думи. И момичетата решили да благодарят. Благодаря. Гъбатко пак помислил. Децата знае ли и втора вълшебна дума? Това е думата благодаря. Но на глас казал. Вие знаете ли кой съм аз? Извинявай, не те познаваме. Гъбатко бил впечатлен. Трета вълшебна дума знае ли децата? А на глас се представи. Аз съм Гъбатко. Пазителят на всички горски гъби. И така, обаче нашия вятър задухал, ябух духаме с буските. И изведнъж Лъчо пак се усмихна. И децата излезли извън гъбчицата и решили да благодарят. Благодаря, че ни спаси. А какво казал Гъбатко? Вие сами се спасихте, защото знаете вълшебните думи. И аз сега да ги повторим всички заедно. Моля, извинявай и благодаря! А те правят невероятни неща. Пляскаме сега за нашите изумителни артисти и справяме се в поклон към публиката. Чудесно! Благодаря! Как се въплащават в роли, просто нямам думи. Чудесно! И сега пак се хващаме за ръце и нещо по-модерно. Готови ли сме? Айде да видим. Музика! На голямо кръгче. Пляскаме с ръчички, пляскаме силно. И родителите също. Силно! И тръпаме с кръченца. Сега сме готови, хващаме се за ръчичка на голямо колелце. Хайде, тропкаме с гърче.
сме готови да се завъртим на кръгче. Бака на вратици, дос, бака на вратици. Ти лудо, Джоре, дос, ти си лудо, Джоре. Шарен чора плете, дос, шарен чора плете. Ти лудо, Джоре, дос, ти си лудо, Джоре. Пляскаме на място. И родителите ни помагат. Къде са вашите ръце? И сме готови да направим едно по-голямо кръгче навътре. Навън. И още веднъж. Браво! И на кръгче! Сядаме отново на своите места, защото феята е готова да ни подари и третия закон, мили деца. А той гласи следното. Ако не посеем семе, няма да получим резултат. Как така? Ами много ясно, много лесно. Представете си, че някой от вас излиза в градинката и гледа. Къде ми е динята? А мама тупа по раменцето и пита: а ти пося ли семе? Не! И тогава как чакаш резултат? Трябва да правим добрини, защото каквото посеем, това се връща при нас. И тогава, когато проявите усилия, деца, ще може да четете и книжките, ще може да пътувате в страната на мъдростта. А всъщност, няма да питам госпожата, ваше ще питам, как сте с четенето? Казвам добре, ама аз ще проверям. Ей, сега съм взела една вълшебна торба. Ей, този път да почнем от другата страна. Ще дам на няколко деца да прочетат нещо. По една мъдрост, едно лище си вземаш. Да, заповядай, още един път. И бавничко четеш, заповядай, бавно. Така, бавно едно, само едно. Аз ще дойда при вас след малко. Имате малко време. И аз да видим тук. И айде някой още тук. Айде, айде тук. И при теб. Да видим каква бъдрост. Този път започваме от другия край. И аз да видим готови. Емир. Кушата не пада по-далеч от дървото. Пляскаме за Емир! Браво! Нищо да ви! Изправи се! Ако не посееш нещо, няма да ожърнеш нищо. Браво, Ицко! Точно като в нашата приказка. Изправи се, принцесо, да чуем и твоята мъдрост. Приятел в нужда се познава. Пляскаме, абсолютно правилно. Ицко, изправиш се. Да чуя. Казана дума, хвърлена камък. Хвърлен камък, пляскаме и за Ицко. Изправиш се. Може ли правиче глашът Майо? Хайде, слушаме. Който е копал лозето, той ще яде гроздето. Ми то е ясно! Така е, който се е подрулил. Добре, я да видим сега нашия герой. Трудът краси човека, а мързелът го грози. Грози, браво! Прекрасно, пляскаме. Справиш се, Оля? Който не работи, не трябва да яде. И каква хубава пословица, чудесно. И тук, изправи се. Оп, само напред, да. На лъжата краката се
две тела. Ах, каква красива мъдра, Загошко! Благодаря! Чудесни сте, милички! Чудесни сте! И време за още нещо специално. Сега този път се изправите до столчетата и ще покажем как изгрява слънцето. Големи кръкчета! И сега внимание! Едната ръчичка на кръста, другата и ляво-дясно. Ляво, дясно. И люш. Напред. И сега звездички. Горе и долу. И тропкаме сега с кръченца. Браво! И отново ръце на кръста. Ляво, дясно. Иху! Чудесно! И наляво и надясно. И сега звездички горе и долу. Браво! И сега едната ръчичка на кръста, другата. И готови да тропнем ръченица. Ляскаме за децата! Това се прави без репетиция, чудесни са. Ръцете долу. И горе! Айде долу. Отново, ляво-дясно. Браво. И люш напред. Люш. Браво. И звездички. Горе, долу. И чук-чука. Бъдете добри и това, което искате да имате, първо го давайте на другите. А това, което не ви харесва, спрете да го причинявате на своите другарчета. И така, нашите прекрасни първокласници оправиха бъркотията в Букуландия. Пляскаме за тях! Но, вие се досещате, че тези успехи въобще не са случайни. Днес децата се превъплощаваха в различни образи. Показаха ни колко много знаят за буквите, сричките, думите, изреченията, текста и дори прекрасно се справиха с задачките по четене. Но за това стои труда на едни прекрасни дами, които ще помолят от при мен на сцената да дойдат. Заместник директор госпожа Йорданова, заместник директора госпожа Кръстева, класният ръководител госпожа Колева, госпожа Ангелова, другата любимка и госпожа Георгиева. Заповядайте, мили дами, пляскаме! Пляскаме!
изненада. Те нямат изобщо никаква идея за какво ще става дума. Заповядайте. Заповядайте напред. Всяко първо нещо е много специално. Затова ние от Чудесино си позволяваме да им връчим специален Оскар, който се нарича Любим Златен. Заместник директор и учител и педагогически съветник. И ви моля да ми помагате. Изправете се! Всички прави, прави, прави! И така, първият Оскар нека да бъде за госпожа Йорданова! Ляскаме и да сме силно благодаря! Следващият Оскар, любим заместник директор, за госпожа Кръстева, силно благодаря! И разбира се, за прекрасните любими госпожи! Класният ръководител госпожа Колева, силно благодаря! И още един Оскар за другата любимка. Това е госпожа Ангелова, силно благодаря! Силно! И за педагогическият съветник на училището госпожа Георгиева, силно благодаря! Силно! Сега ще дам думата на заместник директора да поздрави децата. Благодаря ви, че ми помогнахте. Може да седнете. Благодаря. Аз също мога да започна. Добре, това беше живото предаване. Мили деца, буквите, нашата азбука за 30 сестрички и те ви благодарят, че вие ги научихте и вече можете да четете и пишете. Вие се трудихте и учихте много. Предстоят ви вълнуващи пътешествия, защото с книжките, тетрадките и учебниците ще откривате чудни светове на знанието и науката. Бъдете здрави, упорити и се учете отлично за гордост на вашите учители и родители. Честит празник! Ще чуем и специални думи на благодарност и от учителите госпожа Колева. Мили първокласници, поздравявам ви по случай празника на науката. Това е един от най-важните празници и запомнящите празници в живота. Спомням си колко плаши и неуверени бяхте само преди няколко месеца. А сега вече можете да четете и да пишете. Вие научихте всички поучки и чрез тях ще покорявате страната на знанието. Ще се срещнете с много приказни герои. Ще научите интересни, любопитни факти. И така ще изкачвате стълбичката на знанието, докато стигнете до 12-то стъпало. Ние ще бъдем до вас и ще ви подкрепяме заедно с вашите родители. Казват, че книгата е прозорец към света. Аз ви пожелавам това вълшебно прозорче да се отваря и да бъде широко отворено за вас. Пожелавам ви много здраве, много успехи и безброй посетки. Уважаеми родители, ние с вас имаме една обща мисия. Тези прекрасни деца да станат знаещи и можещи, да станат добри хора. Заедно можем да го постигнем това. Пожелавам на вас здраве, много сила и много търпение. Благодаря ви, че ни подкрепяте, че сте винаги до нас. Честит празник и на вас! Благодаря, госпожа Йорданова! Любили деца, поздравления от мен! Вече сте грамотни. Госпожо Ангелова, госпожо Колева, благодаря от името на ръководството за това мило и свидно тържество.
Бъдете винаги така всеотдайни в своята работа, гордете се с резултатите от своя труд, благодарение на което тези мълчугани днес ще се превърнат утре в едни успешни млади българи. И разбира се, има подаръци за децата. Специално от ръководството грамоти, нали така, за всеки грамотен първокласник. Аплодираме Ники! Пламена? Запрян, пляскаме! Емир? Аплодираме децата. Заслужиха се ги. Ради. Стаси. Биско. Ваня, нашата прекрасна фея. Ади. Тони. Тошко. Гошко. Дари. Джем. Ицко. Няни. Еми. Сега ще помоля при мен да дойде и госпожа Петя Павлова, защото вие, мили родители, също сте подготвили изненада за децата. Гости и мили деца. Днес е истински празник за всички нас. Скъпа госпожо Колева, скъпа госпожо Ангелова. Вие сте първите учители на нашите деца. През изминалите месеци заедно с вас те научиха всички букви от буквара и вече знаят, че той е ключ към широките простори на знанието, на добротата и красотата. Заедно с вас те прочетоха първите си думи, а вие държахте здраво неуверените им детски ръце в овладяването на писмената реч. От името на всички родители ви благодарим. Благодарим ви за щедростта, щедрост на емоции, на усилие и на отдаденост. Днес сме горди, че нашите малки деца вече са грамотни. Благодарение на усилията ви, децата вече могат да усещат красотата на буквите, звука им и да уважават графиката на писмените знаци. Благодарим за признателността и уважението. Мили деца, прекрачвайки прага на училището, вие попаднете в един нов свят. Свят на буквите и на цифрите. Днес вече сте грамотни и чрез книгите ще може да се докоснете до вълшебството на приказките. Растете любознателни и помнете, че слънцето огрява цялата земя, а книгата – душата на човека. Бъдете последователни, постоянни и упорити. Честит празник! Подготвили сме ви изненада на всяко едно дете по една книжка. Заслужена награда. И сега ще ни трябва някой по-як татко, защото тази маса трябва да дойде тук. Даже двама. Ако може един отдолу, един отгоре, да подхванете.
мили деца, ама какво е празник без торта? Да дори празника на грамотността, нали така? Хайде да си извикаме нашата торта. Силно! Торта! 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 И аз предлагам да оставите своите грамоти и книжки и да дойдете до масата. Хайде! За обща снимка, ръководството и учителите отзад. И се подреждаме, подреждаме се. Хайде, първи бъд клас. Деца, усмивки, смайл! Ица! И специални дарове отново полетят към любимите госпожи! Пляскаме! Госпожа Колева и госпожа Ангелова! А къде са Колева?